Miguel Sanchez. Ivo, nismo ih hodali, nekako ostali, nismo загубили, да спят там, маса им некъде. Еми, Ще заредим депозитно, дали, ама... Спят ще ги имам некъде по курси. Еми, че... Те да стоят, ама що не могат да се теглят? Кой да е? Остави да спят, Иво. Те улали пят, Иво. Че е малко каравана. Откъп каравана, кажеш ма колко да види Джон Спонтания. Колко да види Джон Спонтания. Къде, бе? Аз ще колко да я виж, колко да види Джон Спонтания. Депута, как се гледа. Еми, че добре. Я просто с това нямаш кръви. Няма коя вода да го разреши. Това е водата. Мигели, той да го снимаме, Мигел. Мигел. Няма кръви. Теко там, аде, как го идиоте. Мигел, как са ушите? Мести ушите. Мигеле, какво правиш, бе, момче? Ето моят приятел. Това е моят приятел. Мигел съм се намал. За не го убивам. Плача само за мъж, за жена не плача. Искам да ви кажа. Плача само за него, защото е моят приятел. Да, Мигеле. И само за една жена плача. Тя не знае коя е. Най-красивата. Която ми помогна за всичко. Аз я обичам. Цял живот съм я обичал. Кой ще да я видя аз съм влюбен в нея. Еми, тъй. Тя е със усъд коса. Ето му щеш да ядеш охлюби. Охлюби, сега ще имам охлюби да видите живо. Види Джос как е охлюби. Понеже той е с много здрава язва, иска да се ликува язвата. За кога я ликува? Вярвам, че за язва. Колко охлюба иска да ядеш там? Един. Ето Мигелито, Странвало, най-красавец. Супер е. Това е моят приятел. Да. Ева, хубаво животно. Айде да видим сега. Está bien. Всичко е наред. Вие Джос Ботонга. Едно ме лево. Бай. Късам. Иво, ако ли по България не разприем... Да.